Сега се прехвърляме в Брюксел. Добър вечер, госпожо Пълнова. Добър вечер, здравейте. Здравейте, Ева Пълнова, депутат от Европейската народна партия ГЕРБ. Каква беше вашата лична реакция на това светкавично назначение, номинацията на Тереза Мей и сензационното определене? Това наистина беше сензация на Борис Джонсън за външен министър. Да, определено. Първоначално доста сензационно ни се стори на всички тук в Брюксел, но определено много смела постъпка на министър-председателя. Но до голяма степен тази постъпка всъщност има за цел да намали разделенията и в консервативната партия, които в последните седмици и месеци станаха толкова сериозни и голями, че не беше ясно дали въобще как може евентуално бъдещия министър-председател на Великобритания да продължи работата на правителството. До голяма степен кабинетът се вижда евроскептичен, но погледнат малко в по-дълбочина, трима от министрите са евроскептични, а трима не са. И що се отнася по-конкретно до Борис Джонсън, аз мисля, че тук логиката на госпожа Мей е всъщност ви казва, вижте, вие ни докарахте до тук, сега благодарение на това, което казвахте, сега трябва да си го оправите. И да видим, вие имате ли план, знаете ли как може да направите така, че ако казвахте, че щяхме да сме по-силни извън Европейския съюз, да видим, можете ли да го направите. Важно това нещо е да се каже, направите, че има нещо, сега се справите с него. Важно е да се каже, че има и държавен секретар, министър, който ще ръководи преговорите, тези толкова тежки преговори, които се очертават с Европейския съюз, но е много показателен факта, че при първите телефонни разговори на Тереза Мей с Франсуа Оланд и с Ангела Меркел, тя категорично е отказала светкавично да активизира прословутия член 50. Има страх в Лондон. Да, точно така е, и той се поражда от това, че Лондон, за съжаление, няма ясен план как да действа и те първо ще трябва да го изготви. С назначаването на министър по излизането на Великобритания от Европейския съюз, може би до една степен се очаква и че влиянието на Борис Джонсън по външно-политическите теми и най-вече по най-важната тема как Великобритания технически да излезе от Европейския съюз, ще бъде не толкова силна и той няма да доминира тези разговори. Наистина има дори намерения стартирането на член 50 да подмине и парламента и да се стартира с кралско съгласие. Това е което разбираме в последните дни. Но според закона това би изисквало отмяна на акта на един от актовете на Европейския съюз, което изисква решението да мине отново през парламента и камерата на лордовете, този акт да бъде отменен. Но най-важното е, че за да има по-голяма яснота за всички нас, колкото по-рано член 50 се активира и започнат преговорите, толкова по-добре. Защото преговори, без да има нотификация и разбира се, няма как да бъде инициран, няма как да се случи. Предлагам ви да погледнем малко бъдещето, но останете на линия, защото е явно, че предстоят тези тежки преговори. Е много важно как ще бъде защитен българският и на източноевропейските държави. Защото, както говорихме преди два дни с Ивайло Яйджиев, той е докторант в Оксфордския университет и член на Института за европейски политики, се очертават тежки преговори. Да чуем Ивайло Яйджиев и продължаваме с вас, госпожо Пълнова. Очевидно, тя ще преговаря доста твърдо с Европейския съюз и има известни спекулации, че евентуалната сделка, която може накрая да се оформи между Европейския съюз и Великобритания, ще е за ограничение на свободата на движението на европейски граждани. Срещу това финансовия сектор и някои банки да напуснат ситито и да се преустроят в Европа, което от българска гледна точка, разбира се, това би била доста лоша новина, защото те определено няма да се преустроят в София. И съответно от тази гледна точка за нас е изключително важно да участваме активно в тези преговори, защото видяхме още през 2012-2013 ние се опитахме на двустранно ниво да обсъждаме тези теми и не постигнахме нищо. Минавайки през комисията тогава, имаше ефект. Дали чухте това, което каза Ивайло Яйджиев, госпожо Пълнова? Ние имаме опит. Да, напълно. Имаме опит веднъж с Тереза Мей при тези преговори 2012. Какъв е дневния ред? Какъв е българският интерес?
Вижте, както българският, така и европейският интерес е много ясен. Той е заявяван редица пъти в последните месеци и години. Независимо от това какво искат една част от британците да имат достъп до общия пазар, но без свобода на движение на хората, няма как единния пазар, който основа на четирите свободи, да пороним една до тях. Това води до дисбаланс, но най-важното е, европейските институции много ясно редица пъти заявиха, че това няма как да се случи. Няма как един от елементите на свободния пазар да бъде поставен под съмнение. Това беше част от реториката и на хора като Борис Джонсън. Пак казвам, те дори нямат план как това може да се осъществи. Аз не мисля, че това ще бъде и по някакъв начин по-добре за Великобритания. Защото в момента всъщност мигрантите от Европейския съюз са много по-малко от мигрантите в Великобритания, които са от трети страни. Така че никога и в никакъв случай не мисля, че европейските институции могат да се подадат и да започнат да водят преговори в тези посоки. Добре, преговорите ще бъдат много трудни, ще бъдат, но ние ще отстояваме правото на европейските граждани за свободно движение в цяла Европа. Два много прости, да наречем практически въпроса, които сигурно имат труден отговор. Първо, всякакви такива решения, които ще бъдат взети от тези преговори, ще минат ли на одобрение през вас, пред Европарламента? Да. Европейския парламент също ще се произнесе, да. И втория въпрос е, трябва да има някакъв пазарлък. Ясно е, че няма да може да продължи Великобритания и Европейския съюз да имат същия тип отношения. Някой в нещо ще трябва да отстъпи. Има ли път на карта? Защото е ясно, че те нямат, така да ги наречем, британците. План Б. Въпросът е ние, европейците, колко неприятно звучи това, но трябва да се говори така. Имаме ли ние план Б? Какво можем ние да отстъпим? Едно нещо, което мисля, че трябваше да бъде преосмислено и по-добре направено, е когато господин Камерън беше в януари и февруари месец в държавите членки в Брюксел и се срещаше с лидерите на Европейския съюз, той тогава искаше да договори своя сделка за ако Великобритания остане. Обаче ние тогава трябваше да кажем да, обаче знаете, че има вариант вие да гласувате да не останете в Европейския съюз. И още тогава ние трябваше да договорим как би изглеждало но никой не вярваше. Великобритания, Европейския съюз, ако трябва малко да гледаме в перспектива как могат да се развият нещата. И точно за това сега ще трябва да отстояваме много трудно тези общи свободи. Но аз мисля, че в никакъв случай нито един от преговарящите от името на Европейския съюз би по някакъв начин поставил дори за обсъждане отдаването на една от свободите, но не на другите, които са основни за единния пазар. Това беше важна концептуална позиция. Много ви благодаря. Ева Паунова, евродепутатка от Европейската народна партия ГЕРБ.